Работите на бюро по цял ден и се чудите дали това се отразява на еластичността на кожата ви. Краткият отговор е да. Когато сме обездвижени с часове, кръвообращението и лимфният дренаж естествено се забавят. Това означава, че до клетките достигат по-малко кислород и хранителни вещества, което често води до задържане на течности и загуба на онзи стегнат вид на кожата. Добрата новина – не ви трябва поредното магическо временно решение. Трябва ви правилен, цялостен подход. Първата стъпка е повече движение в ежедневието, кратки разходки, силови тренировки и фокус върху активният начин на живот. Втората стъпка е висококачествената грижа. Сутрешният ритуал с сухочеткане събужда лимфата. Нашето терапевтично олио подхранва и възстановява еластичността отвън, а натуралната хранителна добавка подкрепя процесите отвътре навън. Грижата за тялото е процес, а не еднократен акт. Открийте пълната програма на ByCellulite от линка в профила ни и започнете вашата нова рутина още днес. Последвайте ни за още съвети.